Вие гласувахте ли на евроизборите? Ами, много исках да гласувам, обаче не успях да си намеря моят кандидат. Кое ви затрудни? Преференциалното гласуване или? Не, много ми е удобно да си гласувам преференциално. Значи обикновено си избирам кандидат и си го зачерквам с кирката и след това си го свивам на две или на повече части, слагам си го в урната и урната си я слагам в общия гроб, както си му е реда. За съжаление обаче, пък така моите кандидати никога не са печелили избори. Това е проблема на този начин на гласуване. Да, а на тези избори кой беше вашият кандидат? Ами, една жена с очила и с къса коса. Много интелигентна е, или доцент ли е... Или... Академик. Академик. Да не би да говорите за доцент Пиргова? Вижте, аз имена на живи хора не помня, така че не мога да ви кажа. Обаче, това, което е, че тя слиза често в мината и с нея си говорим за различни философии, за Кандински, примерно, си говорим. Говорим си за Киркегор, си говорим, за Ницше, говорим за Вселената, дали се разширява, и такива общи теми. Вероятно не е Пиргова, защото тя смята, че миньорите не са интелектуалци. Вероятно е тя, защото абсолютно права. Принципно миньорите ни карат да се къпем. Това ни е като задължение. Бият ни с къмшици и трябва да се къпем. А пък докато интелектуалците ги карат ли или няма, не знам точно, да не се къпат. По този начин пък по тях почват да излизат изкопаеми разни, и ние пък ги копаем с кирките и така всъщност завъртаме целият процес на въгледобив и така нататък. А защо искахте да гласувате за нея? Ами, защото ми беше мъчно малко. Тя много се ядосва и исках просто, чувал съм, че когато отидеш на Атомиума в Брюксел, и там, ако направиш 10 обиколки около Атомиума и се успокоява човек. И затова, исках. Много ми беше мъчно за нея. Всъщност тя не беше кандидат за депутат, а майка на кандидат-депутатка. Няма значение, аз бих прокопал тунел, за всички ядосани хора, да отидат в Брюксел, да обиколят Атомиума, да се върнат тук и в България просто хората да се успокоят като цяло, разбирате ли? Това ще е добре, изцяло за българския народ, малко да се успокои, да няма нерви и по-спокойно да гледаме напред.